Днес сме на втория ден на събитието Шумен Фест 2026 и ще интервюираме хората, за да видим как си прекарват. Смяташ ли, че общината организира точно събития, които са културни? Да, смятам. Ние сме от град Варна, аз съм бесарабска българка, първи път сме тук. Много прекрасно, много чудесно, великолепно. Какво ви накара да организирате това събитие? Здравейте, това е идея на общинска администрация Шумен Фест, като амбицията е да го наложим като бранд, това да му е първото издание и да не спираме до тук. Смяташ, че събития, които са вида на концерти, са най-подходящи за Шумен? Да, и са много подходящи за младежите, защото, както знаем, че в момента не се интересуват от много поп или джаз музика, повече са към поп-фолк. И поради тази причина е добре да ги опознаем с този тип, този жанр на музиката. Защо решихте да организирате такъв тип концерт, а не нещо друго като друг формат? В интерес на истината, в началото имахме идея за Рокфест само, но решихме като за първа година да пробваме да имаме една вечер рок музика, на втората вечер да е денс парти, което започва след 15 минути и да се ориентираме по нагласата на хората, по това, начина по който те реагират и обратната връзка. До година може да е 3-дневен, примерно, и да е още по-различен. Покриха ли очакванията ви хората, които присъстват на събитието? С нощи със сигурност. Тая вечер, според мен, поне към този час има повече хора. Обратната връзка ще чакаме от хората. Последвайте в Шумен за още интересни видеа.